Здравейте, приятели! Днес ще оценяваме M&M's. Взимаме си едно. Ето, Ради. Стой! Аз имам оранж. Аз ще две. Много са вкусни. Аз оценявам 10 от 10. Ти? Понеже четох цял пакет преди малко, аз ще ми давам 9 от 10, защото ми стана твърде сладко. Сега ще дадем интервю на нашите две приятелки. Ава, и пробвай едно и кажи какво. Сега с моята най-добра приятелка ще пробваме бонбони M&M, които никога не сме пробвали. Сега ще ги опитаме. Ще ги на 10. Сега какъв бях извадим, такъв не е бил късмета. Извадих жълт. Аз какво ще извадя? Син. Пробваме. Давайте бързо. Сега ще го ценя от